Пореден проблем в здравеопазването ни. Средствата, с които разполагат личните лекари, за да изпращат пациентите си на изследвания и консултации, са намалени за текущите 3 месеца спрямо първото 3 месечие на годината. За този проблем алармират общо практикуващите лекари от София. Има ли обяснение от Здравната каса и повече за проблема, ще ни каже сега доктор Виктория Чубанова, председател на Сдружението на общо практикуващите лекари. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Доктор Чубанова, да обясним какъв точно е проблемът сега, пред който сме изправени. Мисля да започна простичко. Всички наши зрители, слушатели, всички ние като пациенти знаем понятието лимити, знаем понятието направление няма. Тоест това е нещо, което се случва в момента. Здравната каса на всеки 3 месеца ни определя едни стойности, суми за изследвания и бройки, които ние можем да дадем направления, с които ние в рамките на 3 месечето трябва да се справим. Примерно давам ви 200 направления за 3 месеца. Примерно. Да. Сега в момента от тези 200 направления имаме 20% по-малко. От средствата, които ни се дават за назначаване на изследвания, имаме 30% по-малко, а високоспециализираните дейности, които назначаваме само на хронично болните пациенти и те са задължителни в рамките на диспансерното наблюдение, са намалени с 70%. Всичкото това нас ни поставя пред невъзможност да си вършим работата, т.е. да извършваме диагностика, да наблюдаваме хронично болните и да извършваме профилактични прегледи. Това са ни трите основни параметри, с които работим. Доктор Чубанова, има ли обаче обяснение от Здравната каса, защо тези средства са намалени и защо вие трябва да се справяте с тези трудности сега и сте изправени пред тях? Значи, няма никакво обяснение, няма никаква логика и самите колеги там от предцентъра на НЗОК са обявили, че няма намаление на тези средства. Но въпреки всичко, проблема е в национален мащаб, във всички области на страната, може би малко са различни проценти на намаленията, но навсякъде има намаление. Което означава, че независимо, че в НЗОК съществуват тези средства, предвидени за съответните ресурси, изследвания, консултации и високоспециализирани дейности, има устно указание от страна или писмено на НЗОК към регионалните каси, те да не ни бъдат дадени, за да се формират някакви резерви, да не би случайно да изразходим парите на НЗОК в рамките на първата половина. И къде отиват тези средства, които реално трябва да бъдат насочени за тези направления за изследвания и консултации? В резерва. И в този резерв просто стоят там, така ли? Ами стоят си. Там евентуално в края на годината може и да ги дадат, но вие имате нужда от изследване сега, а не през декември. И на нас работата ни в момента е сериозно затруднена от това, че ние не можем да назначаваме изследвания. Ние все пак сме в медицина на 21 век. Сега въпросът е обаче дали Здравната каса не е решила да ги намали, защото не сте ги използвали. Да речем, давам ви 200 за 3 месеца, вие използвате 150, значи 50 не са ви необходими и ще си ги присвоим, за да можем да спестим пари така. Значи тя по принцип Здравната каса има една такава методика, по която изчислява в зависимост от използването. Но въпреки всичко, аз няма да ги използвам. Той е миналото 3 месече, не съм използвал по-малко, отколкото ще използвам това. Моите пациенти са константна бройка, нямам презаписване, нямам отпаднали, освен единични бройки пациенти за последните 3 месеца. И няма никаква логика това да се случва. Още повече, че стана известно, че в бюджета на НЗОК ще има допълнително немалко количество средства за тази година, независимо, че той не е гласуван. Тоест всичкото това в момента е една чиновническо решение с неизвестна за мен цел. Но това се отразява на всички хора, защото аз в момента за изследвания по регулативните стандарти, които сега са ми дадени, това е нашето понятие за лимитите, които са известни при хората, разполагам с 8 лева и 44 стотинки на човек за година. Толкова ми е отпуснато. Това за какво стига? Това стига за пълна кръвна картина, урина и евентуално кръвна захар или за една трета рентгенова снимка или за половин хормон на изследване годишно. Тоест, това са изключително малки суми, които аз както и да ги въртя, при положение, че имам задължителни изследвания по наредба в диспансеризацията и при положение, че профилактичните изследвания от май миналата година с промяната в наредбата се увеличиха и станаха
така да кажем, по-голям обем, по-достъпни за голяма част от хората. И при положение, че цените на изследванията миналата година, септември месец, се повишиха, аз на практика в момента разполагам с половината от това, което ми е необходимо. И мога да назнача половината от изследванията, които съм назначавала миналата година по това време. Кои ще са пациентите, доктор Чобанова, които ще бъдат най-засегнати сега от това урязване на средствата? Тези, които редовно идват при личния лекар или тези, които веднъж годишно го посещават? Всички ще бъдат засегнати, защото регулативните стандарти на нас ни се дават за 3 месечи общо. Като цяла сума и те се контролират при нас общо. Ако аз общо надвиша сумата за изследвания, след това тези пари, които съм надвишила, трябва да ги върна по цена на касата под формата на неоснователно получени суми, независимо, че тия суми ние реално не сме ги получили. Т.е. аз трябва да ги извада от моя джоб и да ги дам за това, което съм платила, съм назначила в повече. Същото важи и за консултациите, същото важи и за високоспециализираните дейности. Т.е. абсолютно всички ще бъдат засегнати, както хронично болните, които трябва да имат периодичен контрол лабораторен на състоянието, така и профилактичните, т.е. здравите хора, които идват за профилактичен преглед, ние няма да можем да ги правим, защото пък аз не мога да ви направя профилактичен преглед без да назнача задължителните изследвания, защото той не се признава и не се заплаща след това. И за вас е дефицитен смисъл. Вие нямате в рамките на профилактиката това, което е разумно и е регламентирано по наредба. Ще бъдат засегнати и острите заболявания, защото когато трябва да правим икономии, ние ще правим икономия от всичко. И в един момент парите за изследвания, бройките направления ще свършат и ще кажем няма. И независимо, че вие си плащате редовно здравните осигуровки, вие ще дойдете с някакъв проблем, примерно навек над крак, ще трябва да ви се направи снимка, аз няма да мога да ви я назнача, вие ще трябва да си я платите. Така че абсолютно всички са засегнати, включително и ние лекарите сме засегнати, защото това, което се прави по този начин, не е медицина. Това е само икономия на средства, финанси. Нищо. Добре, повече. Доктор Чобанова, как може да се реши този въпрос и реално вие какви действия може да предприемете като общо практикуващи лекари от тук нататък, след като няма да получавате и не може да получавате тези средства и са ви урязани, от тук нататък какво правите? Казвате на хората, няма направления, няма, не може да ходите на изследвания, не може да ходите на консултации и така ли? Така, ние самите нищо не можем да направим, защото тези регулативни стандарти, те се спускат централно от НЗОК към РЗОК и от РЗОК към нас. Ние можем само да ги подпишем. Това, което можем да направим, е да поискаме допълнително. И тъй като здравната каса каза, че ние, че при тях парите не са намалени за консултации и за изследвания, значи би трябвало, като поискаме, да ни дадат. Но дали ще ми дадат и колко ще ми дадат, аз ще разбера следващия месец, юни. В третия месец мога да разбера какво ще ми отпуснат допълнително като регулативни стандарти. През цялото това време, колкото мога ще работя, когато не мога да работя, аз на практика трябва да прекратя дейността, независимо, че съм в кабинета и ако може нещо да се справя с наличните ми в кабинета средства за изследвания, мога да го диагностицирам. Но ако трябва нещо допълнително да се прави, няма да мога. Да, много правилно обяснихте, защото здравната каса препраща към районната здравна каса, която може да ви даде допълнителни направления. Но доколко този проблем може да бъде изчистен с закона за Националната здравноосигурителна каса, за бюджета, знаете, той вече е в Народното събрание и трябва да бъде гласуван от депутатите. Ами аз горещо се надявам да го изчистят, горещо се надявам да се направят калкулациите за необходимите средства за изследвания по новите цени и по новите регламенти в наредбата и да го нямаме този проблем, но това е въпрос на бъдеще. Можем да кажем, аз днес трябва да преглеждам. Можем да кажем колко средства са необходими или да посъветваме депутатите 30% повече за направление или трябва да запишат в текстовете, които ще разгледат? Не, вижте, тези неща много лесно се смятат. Знае се колко са хронично болните, знае се какво е необходимо за тяхната диагностика, знае се какви са изследванията за профилактиката. Просто в момента това 3 месече си правят икономия, за да могат след това да кажат, ние сме велики. Казахте, че трябва все пак да ги поискате от здравната каса. Ще го направите ли това? Аз съм го направила вече, но един месец нямам отговор. Ще получа отговор следващия месец. Разбрахме, продължаваме да следим казуса, защото той засяга всеки един български гражданин, който има здравни права. Благодаря ви много. Благодарим ви за този разговор.